Да, репортерите на Нова не са от апатичните, напротив. Гласуват. Виждате нашата кампания с призив да гласувате, имате още време да го направите. Някои може да са апатични, други са готови да използват флекс, за да стигнат до изборното помещение. Всъщност Виктор ни води към Благой Бекриев в Пловдив. Ще видим и чуем и други колеги по места, но нека да най-напред към Благо и тая история. Благо, Михаела Карабельова в Кърджали, Стоян Нешев в Турция и нататък всички останали колеги, които ще представим. Днес очакваме да видим колко ще са този път гласувалите там и на две ли са разделени и в какво са отношение. Да, голяма неизвестна. Наистина много ключова и важна за една от ключовите интриги на тези избори, но за това по-късно, да. Да видим сега, Христо Стоичков е публикувал снимка в Инстаграм. Да, гласувал е. Написал е, че е изпълнил гражданския си дълг и е публикувал ето тази снимка в Инстаграм. В очакване да видя новия кавалер на златната топка, която преди 30 години имах честа тук да получа. Преди 2 месеца отново тук аплодирах нашите олимпийци. Обичам Париж, е написал той. Да видим сега дали нашите гости в студиото възприемат гласуването като граждански дълг, дали са упражнили правото си на глас. Нека да ви ги представя. Кристина Патрашкова в нашото студио. Здравейте. Здравейте. Георги Бардаров. Здравейте. Здравейте. Добре дошли. Юлиана Дончева. Здравейте. И Тервел Пулев. Здравейте. Благодарим ви, че добре сте тук. Дошли. Любопитно ми е, ако сте гласували, как гласувахте? Дали гласувахте за партия, в която вярвате, на която имате доверие? Дали гласувахте с някаква стратегия така, че да подкрепите хора, които смятате, че могат да формират правителство или коалиция? Дали пък гласувахте с идеята с вашия глас да неутрализирате купения вод? Или не гласувахте? Или пък не сте? Аз гласувах още рано сутринта. За съжаление, в този момент всички секции бяха празни. За сравнение с предишни избори, когато съм чакала на опашка, което леко така ме притесни. Надявам се след това ситуацията да се е променила. Смяната на часа може също да... Да, да, може и това да е. Но в същото време пък улиците бяха пълни с коли и с хора, което много така интересно като ситуация. Но това, за което гласувах, аз много внимателно слушах дебатите. Доколко защото явно имаше при вас специално. Да, имахте гости, имаше някакви дебати. И много важно беше кой с какви послания, кой какви политики обещава в следващия парламент да следва. И това беше предопределящо. Разбира се, не на последно... Така решихте? Да, разбира се, защото имах колебания, тъй като все пак знаем, че някои от партиите са в единия диапазон, други в другия. Да. И горе-долу, между тези, които са в една и съща политическа, да кажем, конфигурация. Тоест, мислите и за конфигурацията, да, а не само за една партия. Харесваме и тя, да, и тя да, сама да. Нищо не е може че, да прави. Мисля, че трябва, по принцип трябва малко по-отговорно, когато избираме, защото не е за подценяване кой какво обещава. Малко започнахме да сваляме критериите към избраниците. Ебе, нека там да влиза, пък после ще видим. Не, трябва наистина да се вслушваме. Тервел, със стратегия или емоционално, или като противовес на купуването на гласове или на друга партия? Как? Ами, първо, искам се извиня за гласа ми, че имам малко проблеми с гърлото. Всичко се чува. Въпреки всичко, да се дойдох, защото съм обещал. Гласувах около обяд. Беше спокойно в моята секция. Аз гласувам в Банкя. Нямаше никакви проблеми от тази гледна точка. Гласувах с хартия. Така предпочетох. Гласувах предвид политическата криза, която е в България. Социалната, икономическа. Гласувах за, може би, да гласуваме, защото виждате, че купения вод и всеки един друг отделен, както се получава. Той ще с тази идея да се потопи купения. Разбира се, разбира се. А този, за когото гласувате, или тази формация, за която гласувате, разсъждавате ли в каква комбинация е казала, че ще или че няма да влезе? Тоест, давайки гласа си за някого, какво ще се получи накрая? Защото го играем това, гласуваш за едно, получаваш друго и няма как да е. Разочарован. Също както повечето българи, може би. Не искам да говоря от името на цяла България, да. Но аз все повече съм разочарован това, което виждам, че за пореден път не може да се сформира правителство. Дали не мога да направят компромис? На всяка цена ли трябва да има правителство? Ами, защото мисля, го има и другия въпрос. Да, ако пък някои направят непростими компромиси, този, който е гласувал за тях, си казва, аз не те избрах за това. Ами,
Има и такива случаи. Има и такива случаи. Но в случая с кредита за... Смятам, че когато всички излезем и масово гласуваме, няма да, както казахме вече, купения вод ще бъде потопен и тогава гласа на народа ще бъде чут, защото всички ние, ако се разочароваме, ако си стоиме вкъщи и не смеем да си покажем на съвета, седиме в социалните мрежи, недоволстваме там, какво се получава, че реално ние това, което ни е дадено по конституция, по закон, правото да си кажем мнението, ние дори не го употребяваме. Да. Криси? Аз гласувах с надежда някакво правителство да бъде съставено и да се намали купения вод. Много съм изненадана, че Юлиана успява да се ориентира за кого да гласува от предизборен дебат, защото аз мисля, че в тази кампания нямаше абсолютно никакви смислени дебати и никакъв сблъсък на идеи. И това, което мен лично много ме притесни, че ние вече съвсем открито говорим за технологичен вод. Или това е така наречения купен вод. Открито говорим, открито признаваме, че той съществува и само измерваме горе-долу колко ще бъдат гласовете. В хората и в моите познати, в хората, с които разговарям, има усещането, че тези избори са предпоследни, че ще има и следващи, и ще има и следващи. И няма защо да лъжим, че в хората има огромно разочарование от политическия елит и политическата система, която е завъртяна в такъв омагиосен кръг, че или трябва да се преобрази, или аз мисля... Мислиш ли, че искат нови политици и че това е последния път, в който на тези им дават шанс и после ще има ритник осмия път? Започвам вече да мисля, че може би е последен път. Защото вие вижте, всички сектори в обществото буксуват. Ние не можем да се възползваме от пари от Европа, не че те са основното. Основни стълбове в държавата, като икономика, здравеопазване, спорт, култура, са разклатени. И аз мисля, че ако сега те не направят правителство, отново не се разберат и отново идеята им за реформа е седни, стани ти да седна аз, направо ще бъдат, никой няма да ги подкрепи, мисли, че и политически лидери ще загинат и категорично се появява. Ще загинат? От друга... Ще загинат, не физически. Ще си отидат в политическа сцена. Чакай. Обаче, от друга страна, ако е някакво отвратително правителство... Или това го изключваме като вариант? Каквото и да е правителство, вариант ли? Защото цяла кампания говорим за зависимости и за влияние, които не би трябвало да ги има. Сега, ако те бъдат подпъхнати, допуснати в едно правителство, само за да има правителство, трябва ли да го приемем? Разбира се, че и това не е добре, но всички непрекъснато говорят за коалиционни споразумения, за важни правила, които трябва да се спазват. Трябва да видим и кой къде ще се класира и какво ще стане, за да видим какви коалиции са възможни. Ние съвсем скоро ще разберем кой печели, кой е втори, кой е трети. Чакаме резултата. Което започва утре и други ден. Защото по време на кампанията толкова много се обиждаха едни други, че аз не виждам къде ще открие допирни точки. Господин Бардаров, просто не знам. Какво трудно имаме като по-добър сценарий от всички възможни, според вас, този път? Да, аз бях приготвил отговора на това как съм гласувал, защо съм гласувал, но ще го обвържа с въпроса. Направо единствената причина да гласувам е, че много силно вярвам в принципите на демокрацията, а демокрация функционира чрез възможността да избираме. И напоследък ми прави много силно впечатление колко негативно се говори за демокрацията в Европа, особено в България. Забравихме времената, когато живеех в недемократично общество, защото и най-болната демокрация, и най-проблемната демокрация е по-добра от най-добрият тоталитарен режим. Така че каквито и са сценариите, те има и по-позитивни, по-негативни сценарии, все пак живеем в демокрация, в която може да изразим мнението си, да протестираме, да променим нещо, поне да опитаме да промениме. Тоест да имаме очи, вместо толкова да мрънкаме, да имаме очи, каква възможност имаме, толкова сме свикнали с нея, че сме готови да се отказваме доброволно. Точно така, аз не знам в проценти, но една голяма част от хората не могат да избират и живеят в условия, които им се налагат. Така че това трябва да си даваме сметка със сигурност. А това говорене, че едва ли не това е последен шанс за сегашните политици, приемате ли го? И ако го приемате, после какво идва? В смисъл, след последния шанс, какво? Приемам го с насмешката, и като откъде ще ги внесем тия други политици. Не, трябва нов играч да се появи. Аз съм обикновено, аз не говоря, защото в такива ситуации винаги всички се фокусират върху президента Радев и евентуален проект, който ще бъде съставен. Аз не казвам, въобще, не фиксирам президента Радев, но някаква формация с достойни хора, с визионери, виждам го като про-Европа, като про-НАТО, може би с някои нюанси за зелена сделка, за мигранти. Те сега са про-Европи по-нато повече. Но то няма време с тази, с която правим избори на всеки няколко месеца, е невъзможно да се появи един нов политически проект, защото все пак трябва едно технологично време, за да завилва той по някакъв начин доверие на
голяма част от хората, която трябва да го подкрепят, а виждаме, че с тази честота на изборите и както смятаме, че ще има 8 избори, нали, каквито към момента са, пак няма да има време за такъв мащабен проект. Аз мисля, че няма да има, много оптимистично просто подхождаме и затова си мисля, че наистина този парламент, не защото ще загинат, аз си мисля, че по-скоро трябва наистина вече да се създаде едно правителство, защото ако си направим труда да прочетем вече какво е отношението към България на останалите страни европейски, анализа, който се прави за днешните избори, че ние сме в тотална криза. Вече никой не иска да инвестира в България. Виждаме как ни заобикалят всички. Ние просто олекваме изключително много като най-ненадежния партньор в Европейския съюз и станахме поредния световен рекордьор в лошите класации. Тербов ще трябва да ни спасява с брат си имиджа, ама на друг терен. Да. Вижте, това са, както казах, съгласен съм с думите на Юлиана. Това са единствените законови средства, които ни позволява, нали, да използваме, да отиваме и да гласуваме всички. Другите средства са, нали, които ти казваш. Някакво народно недоволство. Всички горски го наричат, пък кой ще е той, да видим. А падна едно изследване на Галъп, нямащо отношение към изборите сега. Една статистика, която показва сравнителен анализ между нас и други държави, усещането за злоупотреби по време на избори, т.е. какво е доверието в почтеността на изборния процес в страната. В България 10%, 9 от 10 българи не вярват на почтеността на изборите. По-скоро ме шокира сравнението с Нигерия, Колумбия, Перу и Йемен, както и Монголия, където имат по-високо доверие в собствения си изборен процес. Преекспонира ли се темата според вас, господин Бардаров, с честността на вота? Тя може ли не просто да отвръщава, но и да мобилизира? И може би нормално да се преекспонира, тъй като е като граждани на демократична държава, трябва да имаме своите изисквани претенции към политическия елит, но тази статистика по-скоро ми говори за това, че ние сме много по-осъзнат народ от тези, за които вие споменахте в нея. Тоест това е положителна новина, да, с сравнението с тия другите. Разбира се, да. Народът ради коректив на властта. В държави, за които стана дума, надали мога да ще изразя своето мнение. Така че на мен не е знана тази статистика. Аз, за съжаление, мисля точно обратното. Нормално. Защото, да, смисъл... Не, за съжаление, идеята е да има различни мнения. Да имаме различни мнения. Защото когато е толкова висок процента на доверието в политиците и в провеждането на един изборен процес, означава, че никой не вярва изобщо в това, което ни се говори, начина, по който ни управляват. Означава, че зад кулисието е изключително силно и не мисля, че се преекспонира темата с платения вот. За съжаление, то е изключително висок и даже процентите, които чуваме, според мен, изобщо не са тези, които никой са не знае. А въпросът за яйцето и за кокошката, кое е вярното, че толкова много се купува, защото е ниска избирателната активност и е по-лесно да се купи и да деформираш вота, или толкова малко се гласува, защото хората не вярват и казват ми, той вота е купен, за какво да гласувам? Вероятно е комплексно. Начало. Може да се каже, че едното или другото. Първо, в хората наистина има голяма умора и голямо разочарование. Аз, особено младите хора, с които говорим, те нямат никакво желание и нищо не може да ги мотивира да отидат да гласуват, което е жалко, защото те са бъдещото активно поколение. А иначе гласове се купуват от различни политици, които имат тази възможност. Виждате ли, обаче парадокси в друго, ние всяка сутрин показваме протести. Хората са много активни, според мен, за дупки, за кучета отровени или пък куче, което нападнало някого, за липса на вода в толкова райони на страната, ненаправен ремонт на тротуар. Виждаме някаква активност гражданска за всякакви проблеми. В същия момент се говорим за липса на активност по време на избори. Що става така? Да, също не мога да си го обясня, защото не мога да приема, че някой е изморен от избори, когато става въпрос просто да отидеш до урната, да си пуснеш гласа, без да разсъждаваш сега какво... Аз не вярвам на никого. Ако така продължаваме с тия клишета, не вярвам на никого... Ама ако наистина на никого не вярваш, да, възможно е просто наистина никого да не харесваш. Тогава не няма да подкрепиш никого, нали? Но въпросът е, че влизаме в един омагьосан кръг, от който няма излизане,
и аз си мисля, че трябва да започнем с промяна на изборните малко закони, когато влязат следващите депутати в парламента. Например, говори се, че се купуват гласове. Не можело да се казва кой ги купува. Ами, нека закона да се промени така, че ние да разберем кой купува гласове. Тогава партиите ще бъдат малко по-предпазливи. Или да. Пък обобщението. Ами всички купуват това. Също, то не е вярно, може би, ако няма доказателство. Може би е вярно, но може и да не е вярно. И това влияе също върху активността в тези избори. Добре, малко купуват... продължаваме да. С още по тази тема. Сега ще прекъснем за реклама. Да, три момчета имаш, нали? Да, трима си имаме. Говорите ли понякога за оставане в България или оставане в чужбина? Твоите планове за тях какви са? Никога не сме говорили на тази тема. Те знаят нашата ценностна система, нашата ориентация и стабилна позиция. На тази тема ние не сме коментирали. Нямаш колебания къде трябва да се развиват, къде трябва да живеят, къде трябва да... Моето мнение като цяло е, че няма нищо лошо да пътуваш в чужбина, да добиеш опит, да учиш в университет или да състезаваш в чужбина като спортист или в която иде сфера на живота. Но за мен място на реализация би трябвало да бъде крайната точка България. Добре, аз имам един въпрос. Ще продължа мисълта на Лорчето, като стъпа и на данните, които видяхме от Галъп малко по-рано от Ники Дойнов. 61, почти 62% от хората в отговор на въпроса какво предпочитате, ако е трудно да се направи правителство, казват правителство, било той с компромиси, срещу 21,6 нови избори. Кажете според вас, за да имаме правителство, всъщност от какво зависи? Някой трябва да си отстъпи от егото ли? Въпрос на идеи и на ценности ли е? Въпрос на прекъсване на зависимости ли е? От какво зависи според вас? Ами според мен от всичко това. Определено има някакви зависимости неприятни, които трябва да бъдат изчистени. Проблемът е, че всички, които участват във властта, са оплетени във всички тези зависимости. Но отказ от зависимост е един от нужните компромиси, така ли? Да, ами смятам, че е един от тези компромиси. Освен това, наистина и ценности и визия за държавата. Аз, за съжаление, в тези политици, като ги слушам днешните, по-голямата част от тях, аз не виждам идея. И даже тези дни прочетох една статия на Валерий Найденов, много тъжно ми стана, много интересна статия, в която всъщност той казва, че преходът у нас не е приключил, защото никога не е започвал. Имаше предвид следната теза. То много често това се говори, че в другите източноевропейски държави промените още през 89-та година започнаха с протести, с недоволство отдолу. Така беше в Полша, солидарност, създаде и така. При нас дойде отгоре, дойде като указание и сякаш указание на тогашния политически елит да започне да управлява, т.е. да започне да краде по нов начин, да извърши приватизацията по даден начин, отново да се възползва от всичко. И може би е дошло време, когато всички ние, които така малко ставаме безгласни букви, а защо и тогава не е имало протест 89-та от низините, пък е друга тема за дълъг разговор. Имаше протести и българските турци протестираха, и в Руси протестираха, имаше, може би не по начина, по който това дисидентско движение, режима се падна отгоре. Господин Бараров, компромиса, тежестта на компромиса. Тя политиката е състоянието на разумния компромис. Без компромис няма как да се въобще действа в политиката. Колко е тежък компромиса, зависи вече от ценностната система на всеки един от политическите играчи. И политиката, както и е състояние на компромис, така и е една игра. Е като шаха. Всеки си има своите ходове, скрити ходове, записани ходове. Така че ние можем да се теоретизираме. Много. Разумен компромис, такъв, който да убеди съответния партньор, че е направен, че има отстъпка, а не имитация. Защото виждам залозите колко са тежки. Говоря основно за правосъдие. Виж съдебен съвет, КПКОМП и такъв тип компромиси. И не, отстъпки. Не смятам, че ще има такъв разумен компромис. По-скоро всеки ще прецени колко ще загуби, ако направи компромис. Да. Юлиана, прекъсване на зависимости, това ключово ли ще бъде и трябва да бъде, за да имаме правителство? Това е желанието на всички, да има прекъсване на зависимости, но така прекалено в сферата на големите очаквания. Аз си мисля, че всеки трябва да направи някакъв компромис. Ясно е, че без такъв няма да има редовен кабинет, но нека да няма екзотични идеи повече, като равно отдалечени, защото все пак някой трябва да носи политическата отговорност. Това е измиване на ръцете с някаква фигура, която ще бъде сложена там и накрая ще обере всичките негативи.
трябва и с сглобки и така нататък, едно коалиционно споразумение с обща програма, ние да сме наясно какво ще очакваме от този кабинет и да се надяваме вече, че там, когато са повече партии, зависимостите по някакъв начин те взаимно ще се следят и малко по-трудно ще стават тези пазарлъци, на които ние така наблюдаваме определено. Очакването на Тервел? Ами, аз ще кажа малко по-различно. Кой каквото, нали, има една приказка, кой каквото и да говори, винаги знаете, че става въпрос за пари. Нали, в случая, седми поредни избори, кой ги плаща? Нали, крайно време е да се намери компромис, действително, защото това е една колосална сума от 7 поредни пъти. 7 пъти в спорта, колко пъти имаш право? За какво? На провал. На провал? Да. Еми, спорта може би един път, два пъти. 7 пъти не. Нямаш право. Последователно не. Извън коса. Нямаш право. Отпадаш. Добре, благодарим ви. Криси Патрашкова, Георги Бърдаров, Илияна Дончева, Тервел Пулев бяха наши гости. Беше ни приятно, че бяхме заедно. 18.41. Ами има време за гласуване все още. Да не ставаме досади, но знаете какво имате възможност да направите. До 8. Да.